физическо насилие, за психологическо, емоционално и всякакъв вид насилие. Сега хубаво е, че знаем вече този жест, но аз сега искам да ви разкажа за един човек, който никога не е бил обвиняван в домашно насилие, който има абсолютно безупречна биография. Той наистина е един от актьорите с най-безупречна биография в целия Холивуд. Ние с Гала сме негови големи почитатели, въпреки че аз малко клоня и към Шон Пен напоследък. Но това вчера кръга... категорично се отречва. Да. Това така на някакви 10% все още остават при Джордж Клуни и всички разбрах, че ще говоря за Джордж Клуни, но е сериозно. На темата. Той всъщност отправя една молба чрез медиите, чрез Variety. Молбата след това е разпространена и от други медии. За това неговите деца, знаете, че те са сама Клуни, имат деца-близнаци, които се родиха през 2017 година, да не бъдат снимани, да не бъдат публикувани в медии. Защо? Защото вие знаете, че Амал Клуни, освен съпруга на Джордж, е изключително успешен адвокат и той адвокат, който е специализиран в сферата на човешките права. Тя се занимава с много сложни международни дела и съвсем естествено, че поради работата ѝ може да попадне в полезрението и да предизвика агресия у различни хора, които е осъдила или срещу които води дела. Поради тази причина Джордж Клуни моли да бъдат пощадени децата, защото в такъв случай те могат да се превърнат в жертва. В смисъл, човека, който иска да отмъсти, разбира се, че към най-така любимите хора ще се насочи. Самият той казва, че няма нищо против той самият да бъде сниман във всякакви ситуации, да рофят в живота му. Това е цената на славата, която той плаща. Сега, от тук нататък, мен наистина ще ми бъде много интересно, дали американските медии ще се вслушат в неговата молба. И дали те наистина ще проявят така високи етични критерии. И не само за Джордж Клуни. Дали да ти не си го... човек в пресата от толкова време, дали би се съобразил едно издание голямо, каквито там има пол, и знайки какъв тираж ще направи и как би продал. За съжаление, това там е проблем, защото когато те се доберат, говоря за големи издания, за издания, които печелят милион, когато публикуват такава снимка, те съответно ще увеличат изключително много тиражи, имат крупни суми, губят дела и си плащат... Много странно, но ето, напълно го разбирам и може би така се прави, но ето да речем, чисто човешкото любопитство на тия двамата красиви екземпляри, какви ли са им децата, близначетата? Ето, смисъл такъв, че ако за мен би било интересно. Което означава, че... Търпение, мили хора, търпение ще порасна, че ги видиме. Те, между другото, нямат социални мрежи, никога не са продавали снимки, никога не са ги показвали никъде. Просто, наистина, нейната работа е по-специфична. И по принцип, между другото, много популярни личности не публикуват никакви снимки на децата си, защото смятат, че това, че те са популярни, може би децата не искат да бъдат популярни, не искат да бъдат снимани, се съобразяват с това. Аз нямам никакви притеснения, публикувам от време на време снимки на децата си, но ето дъщеря ми в последно време не желая да се снима и не желая да ги качвам снимките и да ги пращам дори в семейните групи и аз изцяло се съобразявам с това. Естествено, това си е лично пространство, което детето трябва да реши дали да бъде да бъде допусне аудиторията до него или не. Сега не знам дали, защото иска да види дали се харесва на снимката или не. Аз искам само нещо да вмъкна. Има много популярни хора в България, които в социалните мрежи си публикуват съвсем свободно снимки на своите семейства и на своите деца. Когато снимка от, примерно, такава социална група се появи в медия, да речем във вестник, те завеждат дела. Което, значи, ти го показваш публично в социалната мрежа, но когато някой друг използва тази снимка, си кажеш то да не спечели някой лев. Тоест има и един такъв двоен аршин, което не е много окей. Значи или показваш, или не показваш. Ако е някакъв заключен профил само за определена група приятели, да, мога, но си правя много хора. Но така, както каза ти, Роми, има и хора, които избират абсолютно обратното. Още от малки да снимат много децата си, инфлуенсери, които благодарен на децата си докарват добри пари. Благодаря, но това е
Но пък има и нещо друго. Аз съм гордил, ще го ползвам докато мога. Не знам дали това е защитено със закон, но ми прави впечатление, че в много от тези печатните издания, когато се публикува снимка на дете, лицето му е блърнато. С лента през очите. Това е задължително. Блърнато е лицето, за да не се вижда кое е същото дете. Нямаш право, Дарена, дори в не само печатни издания и в телевизия, нямаш без разрешение на родителите, нямаш право малко дете да показваш. Така.